както ви казвам, ще снимам канал как ние като те били, все пак се плъзгаме. Така, състезаването започва след 3, 2, 1, давай! Ама до края, не до там! Брат, ти си много бързе! Дигнах задна! Върви! Още! Още до къде? Ей, Аз съм Аз бях първи! Аз съм втори. Дай го пауза. Снимам още един клип. Дай го пауза, не ми се прави. Така, дами и господа, извинете за забавянето, но просто ние ще играем още една игра и се предизвикваме с скейтборда с него. Така вече, аз съм предизвиквам да скочиш докато караш. Хайде. Аз също не знам как да скачам, ама... Нищо, аз съм дебил, ма какво да направим? Хайде. Така става. Брат, ти сега предизвикваш. Значи, аз те предизвиквам да направиш ей така. И след това да направиш ей така. И да застане на колела. Ще опитам да имам. Не вярвайте, че ще го направя. Сега ще видим. След това викаш на колелца. Да застане на колелца. Това ще е доста трудно. Направи го! Съвсем честно и почтено. Да. Така, сега те предизвиквам да направиш... Добре, сега те предизвиквам да направиш ей тъй. Вие се завърти скейтборд. Предизвиквам. Ей тъй да застане. Ей точно ей тъй да застане. Предизвиквам. Бати, фейл съм. Хайде да се предизвикваш. Значи, ама може ли не само с скейтбордите да предизвикваш? Само с скейтборд. Иначе ще е тук. Ами, значи предизвикам